Здравейте, днес ви представяме още една M-ка на BMW. Обаче този път е малко по-специално, защото има само две колела. Не както сме свикнали да са с по 4. Това е изцяло новият BMW M1000R. По-запалените по мотоциклетната тематика знаят, че има M1000RR. Това е градската му версия, така наречения Naked Bike 1000R. Какво да ви кажа за този мотоциклет? Освен, че има 210 конски сили, а тежи едва 199 кг. Повече коне, отколкото килограми. Сами си преценете дали върви. Само ще ви кажа, че ускорението му от място е за 7,2 секунди. Обаче до 200 км в час. М подразделението за моторни спортове логично да фане точно най-спортните байкове, като пистарката M1000RR да я доработва. Но в случая е пригодило тези невероятни спортни възможности и за ежедневна употреба. От BMW казват, че MR е създаден да отговаря на най-високите изисквания както на междуградския път, така и на състезателната писта, осигурявайки динамично изживяване сегмента на ролстерите, което преди беше запазено само за чистокръвните пистарки. Машината, която караме, е още по-сериозно доработена с пакета Competition, добавящ огромни количества карбон, който освен че изглежда страхотно, е много твърд и лек. Душа има колкото искате, 210 коня за мотоциклет, няма какво да ги обсъждаме. Брутална тяга. Интересна градска форма с много широки ръкохвати, които предават моментално всяко ваше усилие. Знаете лостовия механизъм, колкото е по-дълъг лостът, толкова е по-голяма силата, която упражнявате с натиска върху него. Един изключително удобен мотоциклет за каране в градски условия. За извънградско не чак толкова, тъй като вятъра много си играе с вас. Трябва много да залягате и каската ви се лепва за физиономията. Обаче тази лекота, която е, той всичко е карбон по него. Всички части са карбонови. Дори джантите са карбонови, за да смъкне центъра на тежестта ниско долу. Тази лекота наистина създава едно изключително удоволствие, когато се карате по отсечките с завой. И толкова не ангажиращ с ездата мотоциклет, макар и толкова мощен, рядко може да се случи да управляват. Едно удоволствие, една лекота, една чиста наслада от ездата. Най-големият плюс по такива пътища е супер олекотената конструкция. Машината е лека ниско долу, джантите са керамични. Карбонови. Калниците са карбонови. Всичко е карбоново, долу, ниско, няма никакво тегло, което много улеснява лягането в завойте. И усещате изключително лек мотоциклета, изключително маневрен. Под резервуара ръмжи остро 4-цилиндровия двигател на RR, който е доработен за още по-висока мощност. Доработката на задвижването осигурява подобрено сцепление благодарение на по-късите вторични предавателни числа. Освен това, четвърта, пета и шеста предавка са по-къси, което също благоприятства сцеплението на задното колело. Той е с 45 конски сили по-мощен от стандартния S1000R, което за мотоциклет е адски много. Ньютоните са 113, също колкото на S1000RR, при 11 000 оборота. Mm-hmm.
пропускателната система е акрапович, но като че ли ни се искаше малко по-въздействащ звук. Обаче знаете, че новите норми за емисии и шум в Европа не го позволяват. Дизайнът е съществено обновен. Помните предишния с тази негова крива физиономия с двата фара несиметрични, изнесени в различни блокове един от друг. Тук фарът е в един блок. Доста по-подреден вид има. Дали е по-красив? Със сигурност е по-красив от своя предшественик, но дали ви харесва повече, защото онази така наречена изродска визия имаше доста фенове, всеки също сам си преценява. Основният дизайнерски акцент са тези изключителни карбонови елементи, които са навсякъде и те не са просто декорация, а спомагат за изключително ниското тегло. Другият ключов елемент при разработването на MR е неговата аеродинамика. Тези крила, които стърчат от предните странични панели, също не са просто дизайнерски елемент. Те са поставени с цел постигане на още по-бързи времена за обиколка на писта и възможно най-добрата стабилност при високи скорости. Още при 160 км в час те започват да осигуряват притискаща сила на предното колело, която достига до 11 кг при 220 км в час. А с тези изключително леки карбонови колела, които идват в пакет Competition, стандартните са алуминиеви, определено ще имате нужда от малко повече тежест при висока скорост. Спирачките също заслужават сериозно внимание. Те са Brembo. Много добре дозират. Имат, прехвърлят спирачно усилие предната, когато използвате и към задната. В покачването и ходовата част е търсен баланс между пригодност за ежедневна употреба и убедително представяне на пистата. Мотоциклетът се усеща твърд на пътя, но не толкова, че да ви съсипе кръста и да ви болят кокалите след 100 км. Разбира се, окачването е с напълно регулируеми елементи. Е, на такива пътчета просто е уникално удоволствие. Много удобен. Много по-удобен от пистовата машина на такъв тип пътчета с такива завойчета, където не търсите някакво състезателно темпо. Скоростите могат да се сменят и без съединител, както надолу, така и нагоре. Разполагате с режими за управление за дъжд, нормален път, динамичен, състезателен и три про-състезателни. В режимите Race Pro са налични три регулируеми характеристики на дроселовата клапа за оптимална реакция, както регулирането на съпротивлението на двигателя при отпускане на гъста, така наречената двигателна спирачка. Динамичният контрол на сцеплението е от последно поколение с 6-осова сензорна кутия. Екранът е цветен с диагонал от 6,5 инча и освен че ви посреща с ефектни M графики, има нов дизайн на оборотомера и може да си засичате време за обиколка. Като цяло един мотоциклет, който е изцяло подчинен на удоволствието от чистата спортна езда, макар и в малко по-практична ежедневна форма. Вижте още тестове на страхотни машини на скорост.info. Не забравяйте да харесате Facebook страницата, не забравяйте да се абонирате за канала в YouTube. Може да ни последвате и в Instagram. Най-интересното тепърва предстои.